Портата и мелницата, символите на Несебър. Символи има, но къде е културата на Несебър? Как е възможно град на 3000-летия да няма мащабни културни събития? Созопол е единственото културно средище по нашето Черноморие. Созопол е с 2 пъти по-малък бюджет от Несебър, но имат Аполония, която удължава техния сезон и отчасти съкращава нашия. Музикалният фестивал в Бургас пълни цял един окръжен град и курортите наоколо. Потенциалът на Несебър е неизползван от десетилетия. В цялата община едно лятно кино нямаме, а имаме нужда от голям музикален фестивал и на пролет, и на есен. Достоен за изпълнители от калибъра на Мадона, да речем, и който да привлича хиляди посетители в Обзор, Равда, Несебър и Свети Влас. И пари има. Само трябва кмет, който да реализира всичко това. Аз съм Златко Димитров, кандидат за кмет на община Несебър от ГЕРБ. Номер 2 в бюлетината.